Здравейте хора, днес ще снимаме на Clash Royale и ще снимаме с Булстака. И да, само да ви покажа, вижте колко еликсир. И да, ще пробваме с този дек. И забравих да отбележа, че в може би по-другия епизод ще отворим според вас Magical Chest, разбира се. И да, ще го отворим. И ще бъде много готино, защото може би ще ни се паднат легендарки. И да. И сега започваме да играем. Да. Сам да зареди. Легендарки. На пета арена може да се паднат легендарки. И да, 100% чувате в момента момчето, нали, с което говоря. Да, какво да ви кажа? Да, Габриел. Вие вече 100% знаете, че аз се казвам Симеон. Да. Вау! Той ме е бил аз без да... Вау! Вижте какъв бък на Clash Royale. Това е най-големия бък в света. Значи, нали аз си чаквам да ми се пусне това. Той вече ме бил. What? Човек. Да, ти забил. Явно. Той цяло изради ще го прави тия. Така, голямата пека ще пуснем от тази страна. Вау, защо забива толкова? И тук ще пуснем Гоблин Барела. Барела, бе, какъв ти барел? Да, Гоблин Барела. Защо забива толкова? What? И вижте, това се казва обграждане. Това е една голяма тактика, в която Уича винаги умира. Ще пуснем минал хордовете. Днеска целия ден, брат, всичко лагва. Да, и на мене ми лагва. И на мене даже рокетлета ми лагва. Така ще опитаме пак да увеличим на голям екран, за да виждате по-хубаво. Вау! Може би нещо от интернета. Какво от интернета, това даже на мене ме лагва. Или може би от това, че съм отворил повече програми. Аз не, че съм отворил много програми, но не знам защо е така. Ми забива. Сега, нали, спря да забива. И хора, клипът ще бъде дълъг, може би към 10 минути. Shoot on goal. GG. Ще пуснем голямата пека. Тъпно стигам до топката и ми забива, бах ти майка. Направо